Казвам се Николай Димитров. В момента съм технически директор на GameLoft София. Също съм и директор на програмата по гейм програмиране в Art Academy. Програмирам от приблизително 20 години, аз съм професионален гейм девелопър от 17, като 2006 далечната в началото започнах в една малка гаражна компания за програмиране на игри. Първата ми игра, която направих, беше една десктопна табла, мултиплеерска, българска. После работих в една фирма за онлайн покер игри. После минах през първото по-голямо студио в MMO жанра в България, Masthead, където направихме играта Earthrise около 2011 и от 2012 работя в GameLoft. Това са вече 11 години станаха. Последните 5 години съм технически директор там.